Точилката! Гърдина като камък! Кобилици за нея! Како златно! Како златно! Какво ти е пак разсърдил? За Боба. И да си го питам, стана ли Боба? Не обирам. Как не обирам? Ниде не обирам. Какво да видя, сестрице? Турил гърлече на огнището, а в огнището ни въглен. И Боба си кистрите те на съдба. Вече огъня прехубавников. Ай, запаля съм да го запаля, жена. Като грабна в точилката, че ден до свари. Долу да върви да запалиш огъня. Бързо! Значи по-хубавник изгорил пиката, но въглен. Браво казвам. Къщата тишина, огън да е гори. О! Няма си иде в пощавайка. Злато! Злато, Ти ли си в метици? Заповядай, заповядай. Добър ден, Златке. Казвам, че Бог да мъчички, заповядай вкъщи. Не. Дай ме едно столче да поседна на глад. Добре. Стоене! Бързо, два стола. Бързо. Ти какво правиш, Златке? Какво да правят метици? Се разправи с моя непрокопсаник. Божан! Никой. Къде, мамо? Тук и тук. Бързо. Как си? Какво правиш? Той като баща си неразбран. Все подире му трябва да се ходи. Какво приказваш, Златке? Толкова хубаво момче. Хубаво, ама глупаво, непослушно метниците. Стойчо, бивате. Ти трябва да слушаш майка си и да станеш добър къщон. Хайде, той ще слушаме. Стойчо, ела да видиш какво съм ти донесла. Левлеви и стъпили. Благодаря, кметице. Видиш ли? Ама май не заслужаваш. Ехи, че Злато, много го хориш, момчето. Заслужава се. Стойчо, с какво ще ме почерпиш? Напълни павурчето да стръпне малко ракийка. Ама сумрика! Хубаво ти е, момчето, Златке. Кротко! Да, карате се. Майче и бой има. Защо ли? Толкова хубаво си, като фекал пита, изгорил я, гледай ясала. Гледай, гледай! Пита Те са му били очите, бе! Чакай, пита да пламнала под брашника. Сък за брашното. Брашното, както е къс сега. Да не е било кът. Вас има криза за брашното. Имате! Кога ни люлее тази криза? Май станаха 20 години. Повече са, Златке, повече! А най-лошото е, че не му се вижда краят. Ами, да ви изпеем тогава една песен за кризата? То само песен ни липсва сега. Дайте, човек! Thank you.
Твоето здраве и за твоята хубав Сенчо! А мезе? И мезият? Виж опитите, че и пита още. То не е криво, момчето на Златки. Още те учи. Но кога ще се научи? Станал с очамите дънгалак и какви мустаци е засукал. Аз нали ти каза да ги Закан! Остачките не закачат. Слушай, шипе в общината по новата мода. Шипе? Ама после разбрах, че не сме решили добре. Все подружко си имаш с мустаци. Ей, на Сенчо, помята старата мода. И какви са му хубави. И не кажи на баща, като се мезе. Какво се стрелява за това? Ай, на здравето! Как да набираш напитка? Запали ми гърлото! 2 пъти съм я варила. Ами се пътите? Мезето, сега ще дойде. Напреш, аз като му служих, пази Боже да му донеса ракия без мезе. А сега се прави, че не знае. Правят се, ма! Всичките са правят! Още не знаят. Всичко знаят проклетниците, ама. Така, те искат да ни върнат вкъщи. Аз чало си изпуснем властта, че царство дава ли се така? Ще кле! Само да прекарам новата реформа. Каква е тя? От днес нататък, когато се роди дете, бащата ще стои при него като родилка, а не майка. Бащата ще го ражда, не майката. Защо майката ще не от бащата по нас? Твоето здраве и за твоята хубав Сенчо. Ще ми станеш само. Хайде, отивай да помагаш на баща си. Твоята реформа. Ти го нямаш. Много хубава кметица. Ама на мене ми е още по-хубава. Що не вземем да ги накараме и да раждат, а? Това е боша работа, той. Ние да вземем решение да молим Бога, пък каквото даде. Откъде знаеш? Както ни даде царството, може и това да ни даде. Не е чудно. Аз ще си помисля и за тази реформа. Мътичке, се. Аз мисля, Златки. За всички ви мисля. Ама няма кой за мене да помисли. Какво думаш, ти се? Нима? Ние не мислим за тебе. Не ли си уж нашата царица? Вие, кметице, не бери какъв. Има много опозиция. Да те За опозицията без пари не давам. Власт без опозиция може ли? Ами друго, Златке. Друго. И мислите за мене? Ама никой не ме пита. Как съм? Що съм? Имам ли мъж? Нямам ли? да ни ли? Не. Ама го не ти. Грохнат. За нищо не го бива. Изпратих го при старците в манастира. Ами сега? Сега съм без мъж. Той по-напред беше тъй, ама сега е без мъж. Хубава работа. И наше царство на толкова с мъже, кметицата без мъж. Птице, още утре ще обсъдя този въпрос в общината и ще ти изберем мъж. Не. Вижте
чудовище ще се изкочи. Ами как? Сама ще си го избера. Аз вече съм си го избрала. Кой ли ще е той късметлия? Ваш Стоенчо. Кажи го, ако не криваш. Аз Стоенчо. Наш Стоенчо. Аз Стоенчо. И на любов ще го науча. Ти поцелай ли ти? Може да промени сценария. Ой, галте, какво пак става? Вечера, като дигнем заседанието, ще ти дойда на ноги и до неделя сватба. Бива ли? Бива, министре. Що да не било? Да ни протакваме. Прила. Извикай баща си, да му кажа на него да се зарадва. Той много се зарадва. Предложиш на общината да ми направят сватбата. Дано съм я заслушала. Как да не си я заслужила? То ще бъде една радост. Добър вечер, кметица. Добър вечер. Има ли работа в общината? Има. От работа ще ми се пръсне главата. От работата не знам, ама от ракията е сигурно. Птицата ни донесе голяма радост. Бог да я поживи. Каква радост? Води да иска наш Стоенчо. За какво? За жатва? Сега в жатва? Дала, за какво се иска мъж, бе? За кащовник? За домакин? Извини. Еми, дядо Еню? Дядо Еню ме остави самичка. Не думай. Кога? Още вчера. И как не сме чули? Бог да го прости. Отиде го в манастира. Ето сето. И оттам излизане на бял свят няма. Какво ще кажеш? Добър човек беше дядо Еню. Помня, когато беше кмет, с големи приятели. По дяволите, дядо Чиея! Кажи да го даваме или Стоян, или не? Да бяхте изчакали баре 40 да минат. Пак! Тръгнала съм да го питам! Чунки много ще го слушам! Нали каза да... Махай се! Махай се, да те гледам! Малко кафе. Още били глава. Дивини той! Ама ще я пречукам аз тая глава! Ти луда ли си да го държиш още тука? Иди да е по-млад на мито. Отиди го и ти в манастира. Не му стигат според закона още 5-6 години. Ха! Закон! Закони за управляващите няма! Също като у нас. Този свят няма да се оправи някога. Я не се ядосвай. Ами, какво да правя? Пей, за да ти олекне на душата. Не ми се плаче, че ме караш да пея. За пей ще видиш. За какво да пея? За управниците и техните закони. Закони за управниците няма, така не днес, днес и не вчера. И тая привилегия голяма, дотире от не знам